26, 27 и 28 юни рок столицата ще бъде разтърсена от Twisted Sister, Within Temptation и Unisonic, Hammerfall и много други. Билети в Eventim и Тикет Портал. С подкрепата на Tuborg. Търсите най-добрата оферта за майските празници, нещо интересно и близко до София. Омръзна ви от познати места, където вече всичко сте видели. А чували ли сте за очите на Бог? За скалните манастири, за един от най-големите геопаркове в България. Заповядайте и резервирайте сега своята зелена почивка в Дипломат Плаза. Outreaching център на Балканите за 2014 година. И това не е всичко. Подготвихме ви и безплатен спа пакет. Интензивно горско плуване за деца и организирано посещение на природни забележителности. Цени от 54 лева. За резервации 0885 20 52 52 Или на diplomatplaza.com. Повече страст, повече мощ и повече спокойствие, благодарение на 5 години гаранция без лимит на километрите. Hyundai надминава очакванията. 10 години каварна рок. На 26, 27 и 28 юни рок столицата ще бъде разтърсена от Twisted Sister, Within Temptation и Unisonic, Hammerfall и много други. Билети в Eventim и Тикет Портал. С подкрепата на Tuborg. Знаете ли колко ценни неща изхвърляме? Суровини, които в боклука унищожават природата.